Ми приятели, страшно уникално топло време. Просто нямам думи. Термометър, въпреки че е на сянка, показва над 26-7 градуса. Това просто не е за вярване. Ерго да изнеса петуниите малко да живнат. И гълъбщата се разбудиха. Просто е уникално топло. Уникално. Ето вижте и датата. Ето. 9 декември, събота, 2017 година. Трябва да е такова, а навънка е буквално казано лято. Летни температури направо, все едно, че е юни месец.